Той не е само вингчунист. Той е за мен и страхотен треньор. От него, както и аз, така и много други хора са научили много ценни съвети. Възприемам Ники Печанов не само като треньор по вингчун, но и като ментор, от когото мога да науча много за това как да съм по-балансиран и по-ефективен в живота си. Това, което много ми харесва е, че всичко, което говори е от личен опит и нещата винаги ги показва първо с личен пример. Той познава перфектно човешкото тяло. Благодарение на майстор Николай Печанов аз разбрах много за себе си, за човешките тяло и дух и за тяхната сила. Той знае как да се отнесе с всеки и какво точно да направи прямо всеки. Излекува много хора и неизменно им е помагал в живота. Занимавам се с вингчун от 30 години. Преди това тренирах различни спортове, лека атлетика, футбол, волейбол, баскетбол, тенис на маса, шах. Продължих с бойни спортове като самбо, бокс, джудо, борба, карате, докато накрая открих вингчун. През 1993 година основах първия в България вингчун клуб Шампионите и в него израснаха много шампиони на свободни двубои. Вингчун е символ на прецизност, креативност и бързина. Вингчун е най-цялостната система за развиване на тялото и ума, до която аз съм се докосвал в живота си. Вингчуна е прост, но не е за прости хора, както често казва нашият обичан учител и приятел Ники Печанов. Вингчун е стил, който не разчита на груба физическа сила, а на правилни стойки, техники и лостова система, която позволява на хора като мен с неголяма физическа сила да се справят с противник по-голям от тях или по-масивен. В вингчун съвършенството е в простотата. Вингчун не се подвежда от финтове поради зрителна измама. В вингчун няма пасивно изчакване, а директно пресичане на атаката. Вингчун предлага едновременно защита и атака. Вингчун функционира добре, защото се базира на малко и къси движения. Шестте основни постулата, с които е съобразена всяка тренировка са сила на удара, готовност за бой, стратегия, баланс, тайминг, корекция на грешките или самокорекция. То е повече от бойно изкуство, принципите му са общовалидни и са приложими във всички останали сфери на живота. Вингчун е не само изключително ефективно бойно изкуство, но и цялостен начин на мислене, който се осланя на общоприети принципи в почти всички други сфери на живота. То ти дава една подготовка, с която реагираш естествено, бързо и адекватно при всякакви възникнали ситуации. Вингчун възпитава дух и тяло и аз като оперна певица имам точно от това нужда. Винаги да съм готовност за бой и за сцена. Четирите принципа на силата са: освободи се от силата си, освободи се от силата на противника, вземи силата на противника и към силата на противника добави своята сила. Вингчунът ми даде възможност да погледна всяка ситуация в очите и да взема съответното креативно и бързо решение, възползвайки се от нея. Вингчун ми дава контрол, дава ми дисциплина, адекватно реагиране и реакции в реална ситуация, независимо какво се случва. Вингчунът не е просто бойно изкуство, то е начин на живот. То дава на индивида много ценни качества, като самодисциплина, контрол и правилна оценка на дадената ситуация, които неизменно в даден етап от неговия живот биха му били полезни. Вингчун се основава на принципи, а не на техники. Техниките са само изразни средства.
Винг Чун предлага няколко едновременни мерки за сигурност. Винг Чун се изучава бързо и се прилага на практика, като уменията остават за цял живот. Мина се време и Винг Чун пак ме намери под формата на тази прекрасна група от хора в лицето на Ники, който ни насърчава и ни дава увереност. Тази зала започна моят дълъг път към самоусъвършенстването. Упражняваме си цялата физическа и умствена енергия на тялото, използваме цялото си тяло. Аз като оперна певица имам нужда да поддържам дишането си, правилното дишане. Упражненията не са сложни, могат да се изпълняват и от жени и деца. Техниките се изпълняват бързо, кратко и точно. Развиваш умения като бързина, като концентрация, като баланс, като координация, като временна реакция. Това малко или много те променя начинът ти на мислене и живота ти извън залата. Винг Чун разполага с арсенал от един удар, един ритник, една стъпка, едно завъртане и 6 спомагателни движения. Основните принципи на Винг Чун са: ако пътят е свободен, удари напред. Ако идва атака, пресечи я. Контролирай противника. Преследвай това, което си отива. Всичко, което научавам в залата, е безценно за мен. За мен това е най-доброто бойно изкуство. Най-добра е неговата логика, най-ефективно. Атмосферата е приятелска, надъхваща за нови висоти в изграждането на правилен подход и реакция в ситуации, изискващи самоконтрол. Доверявам се напълно на Николай Пачанов. Изключителна привилегия да съм част от Винг Чун клуб шампионите. Относно Ники бих могъл да кажа само положителни думи. За мен е удоволствие и се чувствам все повече себе си. Изправям се срещу собствените си граници и ги разширявам.